училищно мляко за учебната 2015-2016 година. Заявления се приемат от 2 до 13 ноември в областните дирекции. Новите правила ще намерите на сайта на Фонд Земеделие. Идваш ли? Не оставяй страстта да чака. В България е най-новата апаратна терапия за всички степени на сексуални нарушения. Лейзърмет 024-760-760. Шведският музикален феномен Хосе Гонзалес идва в София. Дълбоки китарни мелодии и нежни вокали. Вдъхновени от аржентинския фолклор, американския блуз и британския инди-фолк. Студио Орфей, 9 ноември. Един специален концерт на Хосе Гонзалес. Билети от ОМБ, билетен център НДК и в мрежата на Eventim BG. Булевард Резиденс. Заповядайте на Ден на отворените врати. 5 ноември от 14 до 20 часа в центъра на София, на булевард Мадрид и улица Черковна. При интерес да закупите жилище, вземете своята отстъпка, както и екзотична почивка за тава в Куба. Булевард Резиденс. Вашият нов дом. Лукс, уют и простор сред удобствата в сърцето на София. I'm gonna make him an offer again with you. Най-великият филм за всички времена, Кръстникът, идва за първи път на голям екран в HD формат и под съпровода на симфоничния оркестър на БНР. Кино и класически концерт в едно. Чуй всяка нота от филма на живо. Две дати, 7 и 8 ноември, зала 1 на НДК. Купи своя билет за Кръстникът Лайв в мрежата на Eventim и OMV. Дарик.